Чувствам се самотен. Кой е там? Леко, че май получих трета степен изгаряне. Еми, това беше. Крема свърши. Мисля, че е достатъчно. Да. Филипче, какво става? Баси, майка. Няма да мръдна от тук, докато някой не предприеме нещо. Госпожо, успокойте се. Трябват още изследвания преди да решим какво да правим. Кажете ми, че го приемате и ще го оперирате. Трябва да му дадете шанс да живее. Това го чуваме за 100-тен път. Друго? Химиотерапията също е вариант. В много случаите има подобрение, което... Да, това са просто други думи, за да ни кажете, че няма надежда, нали? Операцията мина успешно. Мисля, че няма никакви последствия от анестезията. Отстранихме напълно тумора. Ще трябва да изчекаме биопсията, но май обладяхме нещата. Благодаря ви. Благодаря. Музикантът не сте вие, господин Казасян. Оженили сте се на 1 март 1957 година. А преди това, на 19 февруари, личното работно дело на агент Нери е свалено в отдел 8 на архива. Което означава, че тя или не се е справила с поставените й задачи, или е престанала да се подчинява. Вие какво правите за вашата връзка? Значи, според вас няма защо да очакваме много от брака, така ли? Ако не очаквате много от него, ще получите много повече. Бос, ще викате, оле Боже! Стефи. Сани, коя е тази Стефи, бе? Ма няма никаква Стефи, това си измисля. Не ми се обаждай повече. Синът ми, Господи! Синът ми!